Това е от 34. Я се бавите нас пред напрежението да покажем тук на хората. Не го мери. Нищо с уреда колко. И те го дават по каталога, трябва да е 13,5. Я да го измерим с мултицета. На минус 1, Да. 13,6. Да. Минус 13,6 волта. Тук е минус егрито. Да. Анодният ток е 198. Да, 98 мА. 95 90 спадна. Да го наглася на 100. Няма смисъл за какво. Абе, нова е лампата, смятай. Да, много.